Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Need for Speed Heat. С жалост имам една тъжна новина и тя е, че играта не може да се играе с волан и педали. Защо? Но имам и една добра новина. Тя е, че в DesktopBG има бяла седмица и може да намерите продукти с 90% отстъпка. Та, заедно с него днес качих и едно ревю на Razer Mamba Elite в канала на Desktop, така че линк към него ще може да откриете долу в описанието и ако желаете може да го погледнете. Оригиналната цена на тази мишка е 199 лева, но благодарение на бялата седмица в момента е на 119. Така че освен нея може да откриете доста други продукти, просто може да разгледате и ако си харесате нещо, евентуално може да си го вземете. Все пак това събитие е само веднъж годината, така че ако желаете нещо, няма смисъл да отлагате. И освен това, ако искате още Need for Speed, не забравяйте да счупите лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега да палим гумите и да продължаваме! What? Тези знаменца отстрани ми напомнят на влизането в Перник. Който оттам знае за какво говоря. Видях, че камерата ми закрива картата и знам, че вие обичате да мрънкате за тази карта, но не знам защо, аз лично не обичам да я гледам. Но вие искате и поради тази причина я преместих между картата и колата. Та, надявам се да сте доволни предварително. Чакайте малко. Това вече го правих и не ми се запазило. Браво, играм! Ами хора, сега ще го врътна и ще се върнем, когато приключим с него. Добре. Ето тук се намира този сейф хаус. Само да видим откъде да вляза. А, директно от пътя, окей, влизаме. Приключихме нощта. Колата ми не прилича на нищо. Но ние сме доволни. Реално преди съм излязъл от играта, точно преди да се направи сейфа. Но нищо, вау! В гаража сме сега. Секунда, това нещо не ми харесва. Хора, нямам идея защо в момента забива така брутално. Приключвайте този разговор и да видя какъв е проблема, моля ви се. Точно сега ли намерихте да говорите толкова много? Окей, оправих проблема. Извинявам се много. Пре, играта ми позволява да остана в началното крю и освен това мога да си направя собствено. Доста яко. Ууу, време да инсталираме нитро върху колата. За всичко останало, за жалост, ни трябва по-високо ниво, така че трябва да се скъсаме от игра. Поне мога ли да я пребоядисам? О, да. Какво става с тези кулите на заден фон? What? What? Оправете си играта, моля ви се. Мога да си сложа червено нитро, но струва 5000. Също така имаме неони и клаксон. Аз си го направим червено. Харча пари за глупости, но живи и здрави. Важното е да ме радва. Добре хора, искам да се тествам нитрото обаче. Само да зареди. Окей, радва ме. Въпреки, че е доста малко. Сега, за да продължим с мисиите от историята, трябва да вдигна седмо ниво. Което значи, че до тогава... състезания! Оп, спирачка! Така, започваме туй. Спринт рейс. Цел да завърша първи. Е, разбира се. Добре! Казата дупка... какво е това пред мен, бе? Мале, мале! Тези, ако не ги бия, ще бъде срам за мен. Това трябва да бъде изи. Ох. Тук има гадна завъртулка обаче. Аз загрях с едно състезание. Това, което не се беше запазило. Виждам, че чичко полицай дебне. Опала. Дали ще ни подгонят? Оле, леко го докоснах. А тези скъсяват! Гадове мръсни! Аз си карам по пътя и си дрифтвам,
Защото ми е кеф, а вие скъсявате. Ох, как му удари. Добре. Все още съм си на първото място. Виждате полицията в дясно. Надявам се да не ме доближават много. Така. Айде, нитро, зареди! Газ! Уху! Мале, как скочих! Тук имаме поредица от завойчета, които ги минах направо. Ето, тук обаче няма да мога... Добре, че дървото се щупи. Помислих, че няма и затова набих спирачки. Айде, нитро, зарежда отново. Имаме джъмп! Искам на джъмпа! Е, няма да мога! Жалко. Нищо, някой друг път. Така, нитро. Трябваше май да го запазя и сега, за да мога да набера по-бързо. Идеален дрифт. Така, останалите са още на завоя. Ние сме на 70% от състезанието. Имаме още мъничко. Бързичко и лесничко беше това. И чакайте да не говоря, че точно накрая ще се оплескам. Опаля. Абе, тази кола защо зави сама? Така, другите останаха в историята. Адиос! Изи пизи лемон сквизи, първо място. 961 репутация взех. И вдигнах трето ниво. За четвърто ми остават още 1800. Тш, ало, ненормалници! Имаме и daily objectives. Да спечелим две състезания. Да унищожа 20 предмета. Да дрифтвам за 30 секунди. Да карам 30 секунди в другото платно. В един дрифт да мина 150 метра. И да мина 150 метра на дрифт, докато ме гони полиция. Хм, дайте да търсим друго състезание. Само по едно ли ще ми се отключва? Нищо, поне е близо. Я дайте да чупим предмети, за да си мина обжектива. А тук има полиция. Тя така дали може да ме подгони? Оп, оп. Ами за това, което върша, предполагам, може да ме подгонят. Пишеше, че вечер се вдига XP, но аз очаквах да получавам и пари. То май се оказа, че получавам само XP без пари. Боже, лошо ми е. Нищо да е. Важното е да се състезаваме. И още по-важното да печелим. Здравейте, приятели! Ау. Боята на колата ми е толкова зле, че ми се плаче. Трябва да се поправя. О! Чакайте. Тези пак същите приятели ли са? Хм. Значи пак ще ги скъсам. Добре. Нямате проблем. Я дайте да караме в насрещното. Но то пък няма трафик. Мисля, че трябваше да има трафик. Опала. Така. Първото завойче добре го взех. Я да включи малко нитрото. Така, че нещо ме доближиха. Аз искам да знам, че си имам предина. Имаме рязък, десен завой. Нека намалим малко. Оп, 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 оп. Абе, не исках да дрифтвам. Нещо, настройките пак са се разбазикали. Аз го бях настроил по един определен начин да се дрифтва. То пак си знае своето. Чакайте. Оп. Помислих, че изпуснах чекпоинт. Дали е задължително да минавам между ето тези? Не знам дали е задължително, но за малко, докато ги гледам, щях да си отпраша напред и да изпусна завоя. Мале, че съм расиян. Нитро! Нямам. Окей. Ей, сега зареди газ. Това състезание е дори по-кратко от предното. Последни 500 метра. Опала, easy peasy и довиждане, приятели! Още 769 репутация. Мали спирачка! Хм,
Нямам други състезания, което значи, че май трябва да се прибера до гаража си и да превключим на ден. О, не! Чичко полицай, здравей! Помощ! Коли ме, полиция! Колички, дай по-бързо! Дай! Добре. Това беше лесно. Той май се завъртя нещо и... затова така стана. Опада! Чай сега, откъде му е входа на той чудо? Един бог знае. Бъй, потруших всичко, съжравам! Да. Хи-хи-хи-хи, най-накрая. Добре, я да видим какво можем да подобрим по двигателя и другите неща. О, мога да инсталирам ECU, но ще подобри мощността само с 0,1. Това много ли трябва да бъде? Струва 10 000, вау. Ами окей, все пак ще го сложа. Всъщност, вместо ECU-то без дисках инсталирах коляно, вау. Но, нищо, пак ми дава буст. Тук имаме директно готови двигатели, които мога да си инсталирам. Но струват доста повече пари, като най-скъпият е 250 000. Може да го чуете как звучи даже. А сега може да чуете моят. Ужас! А сега да се върнем към деня. Моля те, кажи ми, че ще има състезания. О, има! Окей, страхотно. И то доста. Добре, ще се състезаваме за 9700 долара. Опаля. Абе, колата пак съм я надрал. Абе, я не ме снимете, ей! Нямате право! Не ви позволявам! Къш тук! Къш! Бле! Най-накрая заради! Окей! Сега да ги скъсаме само. Газ до дупка. Имаме лек завой наляво. После пак. Опаля! Къш, къш, къш! Мали, този как се завъртя? Абе, не ме удрейте, бе! Ще ми щупите колата! Гадове такива, я! Искам си първата позиция. Хайде, количке! Кас! 150! Леле, ам, набираш, лошо ми е! Нищо. Ай, сега ще го изпреварим този. Супер, тук имаме ляв завой. Оп, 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 оп. Да скъсим колкото можем. А, така. Идеално. Ей, не щупих дървото! Видяхте ли? Паза природата! Тук завършихме първата обиколка, започваме втора. Вече знам картата, така че ще се справя по-добре, предполагам. Не, без дрифтове! Ей, сега трябва! Нищо. Това не стана перфектно, ама... колкото толкова. Важното е, че все още имам преднина и тя се увеличава вече 200 метра пред вторият, супер. И направим още повече. Това между дърветата. Тук е време за дрифт. А така, идеално. Това кошче се заминава, съжалявам. Тук мога ли да мина без дрифт? Защо пък да не мина? Хей, дървото! Ужас! Почти 500! Ето станаха 500 метра преднина! Вау! Абе, тези нещо много се бавят! Добре, изключих опцията колата ми да дрифтва, когато настъпвам педала за газ. Защо колата ми дрифтва? Накрая ще ме накарат да си изключат тотално дрифтовете. Айде бе, Нитро, 3 часа зареждаш. Добре... 900 метра преднина. Мога ли да ги направя 1000? Това ще бъде целта ми до края на състезанието. По принцип, ето на този завой доста се бавят другите. То не, че ясно се. Оп, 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 оп. 500. О, точно 1 км! Вау! Еха, те останаха в историята. Уху!
Изи пизи! Дайте парите, дайте парите! Ей, през деня дори ме снимат, а през нощта директно свършва и кой откъде? Другите още не са завършили. Имаме състезанието тук. Това изглежда доста интересно. О, не, патрулка! Чай, намали. Ако карам бавно, дали ще ме подгони? Бавничко. Не нарушавам закона. Газда дупка! Минахме чичко полицая. Олеле, откъде минах? 12 000. И отново ме снимат. Графиката обаче бъгва брутално. Давайте да ги скъсаме тези и да си ходим. Между другото да ви попитам, желаете ли да снимам реално тези състезания или искате да гледате само историята на играта, защото ако те не са ви интересни, ще ги правя извън клиповете, а в клиповете ще качвам само историята. Напишете ми долу коментарите, искам да знам, това е важно. Така, доста бързо си взех първото място, Бру е точно зад мен. Тук малко ги дръпнах. Добре, картата ми е непозната, така че първата обиколка няма да карам кой знае колко бързо. Тук имаме права, така че използвам нитрото. Стои няколко метра предина, не е кой знае колко. Когато станат 200-300, тогава мога да се почина. Тук реших да не дрифтвам. И тук май няма да има нужда всъщност. Опа! Леле! Къде гледам аз? Тези са гадни забойчета. Добре, нитро. Те отзад май нещо се сблъскаха. Не знам какво стана, но доста се позабавиха изведнъж. Ето сега също ги дърпам. О, дълъг и прекрасен дрифт. Бру и Спарки са един до друг. От това, което виждам на картата. Вече 200 метра. Те хубаво се блъскат, по този начин ми помагат. Улесняват ме с победата. Кас! Реално не са чак толкова далеч. И трябва да внимавам. Аз обичам да правя някакви гафове. Точно когато ми е най-лесно. Не знам защо, но очите ми са насочени в десният ъгъл на екрана. Някак си всичко ми се струва изместено дясно. Оп, излязох малко. Все още си държа преднината от 180 метра. Останаха 200. Опала. Няма да ги бия с кой знае колко голяма преднина, но важна е победата. Че както казах, тези са по-лесните състезания. А пък тези от историята ще се видя във взор там, сигурен съм. Но поне до тогава ще съм трениран. Оп. Малко ме понастигнаха. Но няма да си дам първото място. Мечтайте си. Опа. Последни 500 метра. Ей, сега се доближиха доста вече. Съжалявам, обаче аз имам нитро. До нови срещи. 27 000. Но пък от тези състезания не вдигам грам ниво, което е гадно.
Ами хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така и искате още, не забравяйте да пръсите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да не мислите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!